Днес от 18 часа по ТВ1 въпросите задавам аз, Генка Шикерова. Ще има ли евтини дърва за огрев? Гостува земеделският министър Явор Гечев. Лъжите за газа. Евродепутатът Радан Кънев. Турция ли е ключът към решаването на газовата криза и какво следва от изявлението на Ердоган, че Крим е украински? Разговор на Миролюба Бенатова с дипломата в ООН Мирослав Сафиров.